годината, когато денят е най-малък, но според поговорката започва да расте колкото едно просено зърно, българите празнуват разбуждащата се природа. По традиция, в тези дни се благодари на старата, вече отиваща си година, раждаща надежди, новата да дойде още по-плодородна, по-успешна и по-щедра. Този период е свързан с вълнуващата и очаквана Коледа, любима както на децата, така и на порасналите им родители. За мълчугарите това е славно време на епични боеве с снежни топки, пазарни шини, снежни човеци, зачервени от студа мушки, преснени от радост очи, украсяване на елхи и получаване на подаръци. Името Коледа произлиза от латинската дума «колендае», с която римляните обозначавали първия ден на всеки месец. Наименуването навлиза в езика на древните българи, които започнали да наричат така периода при зимата, в който се ражда новото слънце. По-късно народните обичаи се вплели в християнския празник, на който се чества Рождество Христово. Всеки своя образ на празника, различен, уникален, но винаги създаващ топлота и порадващ усмивки. Макар с времето, дрехите, къщите и хората да са се променили, традициите са останали. Да нали точно това, те ни правят това, което сме. Как празнуваме ние, българите, и кои са позабравените ни традиции, ще си припомним сега. Полунощ камбани бият, звън студена нощ е ти. Ангел с радост от небето, Бог роди се, възвести. Коледари песни пеят, Божи син роди се днес. И по цял свят се носи тази мила влага вест. Млада Бога се роди, грейте сребърни звезди. Бог е светъл като ден, Той отново е роден. Той дошъл е в този свят да посее благодат, да посее надлъж и нашир, сговор, светлина и мир. Бъдни вечере и в тази нощ тих снежец се стели. Свята вечер, благослов, всеки ще намери. Баба питка меси пак, слагай паричка, звезда Павла е стамян, масата преклажда. Вино ще налее тя, поп сърми ще сложи и молитва знак смирен за Господа ще каже. Бъдни вечер е нощта преди Коледа, която се е родил Исус Христос, Богът на християните. Всеки народ празнува Коледа по различен начин. Българските обичаи са изпълнени с богата символика. Според християнските вярвания, в тази нощ е роден Исус Христос. Близо до една кошара, близо до гърчето Витлеем в Палестина. Неговата майка е Дева Мария. Тя родила младия Бог в кошарата и после го сложила в яслата, в която има слама за овцете. На бъдни вечер в огнището се слага дебел дънер, бъдник, който се намазва с миро и гори цялата нощ. Дебелия край на бъдника се прави една недълбока дупка. В нея се слага малко зехтин, восък и тамян и се затъква клинче вътре. Така дървото се разпалва по-бързо в огнището. Колкото повече искри хвърчат от дънера, толкова по-плодородна ще е годината. Трапезата се слага само това, което родила земята. Пасул, пълни чушки и сърми, тиквеник и зелник, питка с паричка, ушак, орехи и плодове, червено вино. Това е последния ден от коледните пости. Семейството разчитава
разчупва питката преди да разчупи. Хлябът е най-силен на земята, защото най-напред житото лежи в пръста. После го режат със сол, мелят го във воденица, месят го с вода, а на огъня го пекат. А той трае, затова е най-силен от всичко. Без хляб няма живот. Хляба се пипа с чисти ръце и пред него лоши думи не се изричат. Да се хвърля хляб е грехота, а паричката в питката е за късмет. Всеки получава парче от питката, като пръв е най-възрастния, а накрая най-малкият. На трапезата се слагат 7, 9 или 12 ястия. Това е така, защото 7 съдите от седмицата. Майката носи четото си 9 месеца преди да се роди, а 12 са месеците в годината. За да бягат лошите неща и болестите от къщата, чете се и молитва. На софрата се слага икона на Богородица и най-напред предения се слага от питата и ястията, които не се раздигат след вечерта и стоят цяла нощ. Един от най-хубавите обичаи на бъдни вечери Коледа е коледуването. Коледари са само момчетата. Те пеят песни за здраве и берекет. Сребро, злато, селяло, да предпорти преляло, че селяло вред по ниви, по узея, по градини, по кошарша шутица, по хамбарша пшеница, по тавани с медовина. Стани, господине, мрачоле, равно поле, ралото му чудно дърво, чудно дърво, дърво, воловете му два ангела, ярема му кръг злато, вестен оре, Бог моля да се роди злато жив, да го жънат малки моми, да го вози колесница, да го вършат врани коне, да го мели воденица. Да го месят невестите, да го месят вид кулак, да го дадат на коледарите на богослово макиде. Ой, Коледе, мой Коледе, за да има до година, до година, до амина, кажете дружина да бъде. Да бъде! Да го месят не... Да удари Господ, здраве и живот, късмет и брикет, добри полове, добри конове, стадовци, старокози. Бог да дари нашото пане, да излезе на високи дела, дека се дели сребро, злато, мед и масло. Да са здрави момците, момците, още и момите, кажете дружина да бъде, да бъде! Сега да бъде! Разтвори се тъмно небе със сребърна месечина, с облачета и звездици. Разтвори се на широко, на дълбоко. Коледо, Коледо, златни свещи, пълни пещи, сладки питишки, горещи.
Скоро слагайте сутрата, че да дойдат всички гости по земята, че се спусна златна стълба от небето до земята, а по нея млада Бога слезе долу пред децата. Коледо, Коледо, Господ всичко ни изпрати, за да няма таз нощ, дийде, бедни и богати. А сега да хапнем каквото дал Господ. После ще оставим бъдника да изкри до сутринта. Като станем, ще се применим с най-новите си дрехи и ще отидем на църква. На такъв свят ден е грехота да не се поклоним Богу и да кажем сполайте за закрилата и помощта. Прости ни грешките и ни помагай в делата ни. Коледарите са млади или наскоро оженени мъже. Водача си станник избират още на Игнажден. Той е най-опитният от всички. Познава добре песните и ритуалите. Коледарите са разделени на групи от по 10 души куди, в които всеки има свое задължение. Пристигането им се известява от мяукането на млади момчета, така наречените котки. Втори по важност в групата е благословникът. Той изрича благословията си към дома и семейството. В коледарската дружина има и гайдар, който свири докато кудата се придвижва от дом на дом. Две по-малки момчета, наречени магарета, носят подарените колаци. Коледарите пеят по двойки. Двама подхващат, а двама припяват. Облечени са празнично, а калпаците им са украсени с чемширени китки. Те обикалят селото и наричат свет всеки му според занаята. За стопани на стопанката, членовете на семейството. Все хубави пожелания за здраве, благоденствие и берекет. Домакинът щедро се отблагодарява с колачета, сланина, сушени плодове, орехи и пари. А всеки коледар взема краваят на момата, която обича. Хайде, момци коледари, чакай ни дълъг път, да тръгваме! Я бил тук, я Господ подиви ви!